О, Боже, валят метални парчета. Голяма експлозия. Така пътниците на борда описаха случилото се малко след излитането на самолета. Машината на United Airlines, която е пътувала за Хонолулу, е претърпяла повреда в десния двигател. Видяхме как двигателя беше в пламъци и дим. Притеснихме се определено. Отломки от двигателя падат над град Денвър. В една от къщите дори има дупка в покрива. Видях как едно голямо парче метал падна до къщата ми. Като си отворих вратата, пред мен беше парче от двигател на самолета. Отломки от самолета са нанесли повреди на коли. Парчета от двигателя са се озовали на улицата пред къщите, на футболни игрища. Хората описват дъжда от отломки като плашеща гледка. За щастие, самолетът успява да кацне успешно на летището и всички са невредими.